И нека да отворим Библиите си заедно на Деяния на апостолите, 15 глава. Деяния на апостолите, 15 глава, чета от 36 стих надолу. И след няколко дни Павел рече на Варнава: да се върнем сега по всички градове, където сме проповядвали Господното учение, и да нагледаме братята как са. И Варнава беше на мнение, кажи мнение, да вземат със себе си Йоан, наречен Марк. А Павел не намираше за добре да вземат със себе си този, става дума за Марк, който се бе оттеглил от тях още в Памфилия и не отиде с тях на делото. И тъй възникна разпра, кажи разпра, възникна разпра помежду им. И така те се разделиха. И Варнава взе Марк и отплува за Кипър, а Павел се избра Сила и тръгна, препоръчан от братята, на Господната благодат, и минаваше през Сирия и Каликия и утвърждаваше църквите. Ако си водите записки днес, моето послание се нарича: трябва да се разделим. Погледни човек от теб и му кажи: трябва ли да се разделим? Ако жена ти е седнала до теб в момента, се надявам, че не си повторил това. Няма ангел достатъчно силен да те спаси от това, което ще се случи след тази служба, ако си задал въпрос на тази жена, която е седнала до теб. И понеже звучи твърде драматично заглавието, може да си напишете втората част от заглавието, която е: за да се съберем. Трябва да се разделим, за да се съберем. Докато сме на това пътешествие, в което говорим за взаимоотношения, говорим за божествени, необичайни, смислени, щастливи взаимоотношения, преди да пристъпим към това как да го изградя, как да намеря правилния човек, как да разбера дали този човек е с мен, заради мен и заради това, което имам, хайде говорете ми. Дали е приятел или предател, и двете започва с П, хайде говорете ми. Библията ни казва в една от най-любимите ми притчи, намира се в Еклисиаст 3 глава. Най-мъдрият проповедник някога проповядвал на тази планета, след Исус, разбира се, казва, че има време за всяко нещо и време за всяка работа под слънцето. Има време за раждане и време за умиране. Има време за засаждане и има време за изкореняване на насаденото. Има време за убиване и време за изцеление. Има време за събиране и време за разделяне. Има време за градене. Има време за събаряне. Има време за плач и има време за смях. Има време за жалеене и има време за ликуване. Има време за разхвърляне на камъни и време за събиране на камъни. Време за прегръщане и време за въздържане от прегръдки. Някои тинейджери трябва да чуят този стих. Време за търсене и време, в което трябва да се изгубиш, за да се намериш. Има време за обичане, има време за мразене, има време за война, има време за мир. И казва: каква полза за онзи, който работи, за онова, над което се труди, защото видях бремето, което е положил Бог върху човешките чада, той е направил всяко нещо хубаво, кажи хубаво, във времето си. И след това казва: той е поставил вечността в сърцата на хората, но без да могат да разберат дали сега е времето. Кажи: има време за всичко под слънцето. Кажи: има време за раздяла също.
Ние намираме едни от най-великолепните светии на Новия Завет. Те не са просто хора, които са част от църквата. Те са двама от най-ключовите мъже в ранната църква. Единият е свети апостол Павел, другия е Варнава. Свети Варнава е пророк. Той е изключително важен служител на ранната църква. И те двамата са като отбор мечта. Те имат това взаимоотношение, което изглежда привидно, като че е най-ключовото взаимоотношение за църквата в това време. На всяко място, на което те отиват, за да проповядват заедно, оставят след себе си църкви, общности, променени животи. И сега те двамата, Библията ни разказва, стигат до несъгласие, кажи несъгласие, имат спор, кажи спор, конфликт, кажи конфликт, и не се разбраха. Едно от нещата, които мен ме изумява, когато четем Библията, е колко е автентична, колко е директна, колко е честна, как авторите на Новия Завет не са се опитвали да прикрият слабостите на най-великите лидери. В ранната църква те споделят отворено, разбирате ли? Доктор Лука, най-добрият приятел на Павел, пише това. Той го пише, без да знае, че това ще стане Светото Писание. Той пише просто запис на това, което прави Павел и на това, което се е случило в ранната църква. Този запис се нарича Делата на апостолите. И сега той ни казва, че един ден те се скараха, кажи скараха се, след това не се разбраха, кажи не се разбраха, и се разделиха, кажи разделиха се. Това, което се случва понякога в живота. Може да се случи с някой твой приятел, може да се случи с някой твой близък. Ако вече ти си встъпил в брак или сериозно взаимоотношение с някой, раздялата не е опция, затова трябва да се запишеш на семинара за взаимоотношения и да поправим всички неща, на които сте нанесли демидж във вашето взаимоотношение и да ви върнем обратно в правилните линии и в правилното взаимоотношение. Но всъщност това, което ние виждаме в този пасаж, е, че понякога трябва да се разделиш, за да се събереш. Ние всички бихме искали да имаме нови приятелства, нови преживявания, нови опитности в живота. Бихме искали да преживяваме повече от Бог, да манифестираме повече от талантите си, да правим неща, които са по-значими за света, и много често дори ние се опитваме да отидем на следващото ниво, без да разбираме, че всеки път, когато Бог е на път да смени твоето ниво, Той променя някой в твоята среда. И тук е проблема на много хора, че ние се опитваме да задържим онова, което Господ ни е казал да пуснем, и така се блокираме на едно и също ниво на опериране, едно и също ниво на живот, защото новото ниво на живот ще дойде с нови приятели. Аз казах, че новото ниво на живот ще дойде с нови приятели, с нови познанства, с нови взаимоотношения, но има нещо в новото. И то е, че за да новото да дойде, трябва да пуснеш старото. Аз съм дошъл да проповядвам на някого в църква пробуждане, че е време да пуснеш старото. Време е да спреш, да се опитваш, да се обясняваш на хора, които просто не разбират твоя призив, които просто не разбират твоята съдба, които просто не разбират твоите мечти. Време е да се отървеш от някои приятели, които те дърпат назад. Стана тихо в тази католическа катедрала. Време е да кажеш чао на някои приятели, които те държат на едно и също ниво. Няма нещо по-определящо в твоя живот от взаимоотношенията, които избираш да изграждаш. Не оказва, Господ е по-важен. Господ спада в графата взаимоотношения. Той не иска просто да има религиозен контакт с теб посредством някой дебел човек с голяма брада по трасо. Той иска да има директен контакт с теб, директна връзка с теб, директно взаимоотношение с теб. Той иска да е толкова близо до теб, Господ. Той иска да живее в твоето сърце. О, не знам на кой проповядвам днес. Аз проповядвам на някой, който е благодарен, че Бог иска да живее в твоето. Мръсно е, Той ще го изчисти. Объркано е, Той ще го подреди. Страхливо е, Той ще вдъхне смелост. Бог иска да живее в твоето сърце.
Но има време за всичко. И мъдреца ни казва, че има време да се разделиш, за да се събереш. Има време да кажеш довиждане. Има време да си тръгнеш. Има време да се изгубиш. Има време, в което трябва да се изгубиш, за да се намериш. Някой казва, искам да намеря следващото си прозвище. Някой казва, искам да намеря най-добрия си приятел. Някой казва, искам да намеря втората, следващата глава в моя живот. Утрам 30 и сега, какво ще стане след 30? Какво ще се случи в моя живот? Нека ти кажа нещо. Каквото и да се случва след 30, след 50, след 60, какъвто и да е майлстоун, който ти следваш в живота ти, може би се е родил първото ти дете или второто ти дете, или сте се развели с мъжа ти, не знам през какво минаваш, но знам едно, всеки път, когато Бог е на път да направи нещо значимо в живота ти, той ще махне някой и ще инсталира някой. Бог е на път да махне някои хейтери от тебе. Бог е на път да махне някои завистници от тебе. Бог е на път да махне някои хора, които ти правят мили очи, но имат гнило сърце. Не знам на кой проповядвам днес, но аз усещам огън, който пада на това място и изгаря някои безсмислени приятелства. Изступай се малко. Кажи, трябва да се разделя, за да се събера. Това е тежка истина, това е болезнена истина, защото ние не харесваме раздялата. Но когато ние погледнем в Библията, в раздялата на двама от най-важните библейски герои в Новия Завет, това, което мен ме изумява всеки път, когато чета този пасаж, деси, е, че Лука не ни каза кой беше прав и кой беше крив. Знам, че вие винаги искате да кажете на вашите приятели, бе, кой сгреши. О, не, ти не си. Знам, че вие мислите, че вие сте съдиите, нали? Всяко взаимоотношение, в което участваш и всяко взаимоотношение, което наблюдаваш, ти имаш мнение и внимавай, когато твърде много вокализираш твоето мнение, защото твоето мнение може да те изкара от Божия план за твоя живот. Варнава бе на мнение! Си има мнение, нека да вземе този човек с нас. Защо? Защото Марк му е братовчет. Не знаехте това, нали? Да, Родаса. И той казва, аз сега ще взема родата ми и ще се опитам с роднините ми да правя бизнес. Само аз ли мисля, че Библията е актуална след 2000 години? Сега ще пробвам да взема моите роднини, сега ще пробвам да взема хората, с които съм израснал и да правя нещо значимо с нас. И апостол Павел казва, виж, аз харесвам теб, но това не значи, че трябва да харесвам всички хора в твоя живот. И тук ни е проблема понякога на нас, че Бог ни изпраща някой човек в живота и ние се опитваме да натикаме Сулю и Пулю и Станка и Джоджан и Мирянка и Жужулка и Пенка. Всичките ни странни приятели и стари взаимоотношения и хора от училището и хора от университета, ние се опитваме да ги съберем и да направим една хомогенна смес, но това е невъзможно, защото в живота има нива. Добре дошли в реалния живот, има нива. И понякога, когато стигнеш до определено ниво, живота не ти разрешава едни хора, които преди сте били приятели. Възникна спор, те се скараха, така ли е? Това, което Библията казва, и се разделиха. Вижте сега, скараха се, не се разбраха, разделиха се. Кажи, скараха се, не се разбраха, разделиха се. Никой не предприе да пише дълъг пост във Фейсбук. Никой не предприе да звънне на всичките си приятели и да каже какъв Павел не звънна на Лука и да му каже, внимай какво ще пишеш Деяния на апостолите, защото той върнава заради брачет си съсипа цялото Божие дело. Те си скараха, те не се разбраха и просто си разделиха пътищата. Без омраза, без завист, без да говорят негативно един за друг, без да си пращат хейт и без да карат техните приятели да взимат страна.
И тук е твоя проблем, че всеки път, когато ти имаш конфликт, ти искаш да въведеш някой от твоите приятели като рефер на твоя конфликт с някой друг твой приятел и сега ти рушиш неговото взаимоотношение, за да се чувстваш по-добре за собствените си решения. Нека ти кажа нещо за решенията. Ако са правилни, няма да имаш нужда от 15 човека да ти кажат, че са верни и всички да бъдат на твоя страна. Аз проповядвам на някой, който е бил на прав път. И дори всички да казват, че е крив, ти знаеш, това е правия път. И ти няма нужда да навиваш хора и няма нужда да се молиш на хора да останат в живота ти. Ако не ти звъни, не дей да му звъниш. Не дей да молиш за внимание. Ти си важен. Ти си важен. Ти си значим. Ти си поставен на тази планета с цел и с план от Бог. И дори да се чувстваш като че всичките ти приятели са станали предатели. Има още 7 милиарда плюс човека на планетата Земя. И ако ти пуснеш миналото, Бог ще ти даде бъдещето. Не можеш да хванеш бъдещето, докато се държиш за миналото. Погледни човекът и му кажи, пусни го. Пробай така, let it go, let it go. Кажи, скараха се, не се разбраха и пътищата им се разделиха. Те не бяха като тия християни днеска, които идват на църква. Те се скарват с някой и след това цялата църква разбира, че се скарали. Защото те са звъннали на всичките си приятели да кажат, как ги нарани, Мишо? Аз си мислих, че в църквата хората са добри, но Мишо така ме обиди, Мишо ме нарани. Не, в църквата хората са такива като тебе. Да. Аз казах на един човек, той вика, аз си мислих, че това е добра църква. Аз му казах, беше добра преди ти да дойдеш. Ти дойде с всичките ти демони, с цялото ти объркване, с цялата ти депресия. И познай какво? С тебе доведе още такива хора като тебе. Общността, силата на една общност е средният резултат от най-силният човек и най-слабият човек в общността. Бутни човекът и му кажи, май сме заедно в това. Нямаше скандали, нямаше караници, нямаше драма. Знаете ли защо? Защото апостол Павел и апостол Варнава осъзнаваха нещо, което искам да ти дам в тази проповед, което ще промени живота ти завинаги. Готов ли си? Погледни човек от теб, усмихни му се и кажи, такива неща се случват. Ако свърша цялата си проповед тук, живота ти никога няма да бъде същия, защото цялата драма, която се произвежда в главата ти, в сърцето ти, в живота ти, е защото ти си казваш, това не е нормално. Защо това се случва? Как така се на мен? Защо ме пак ме предадоха? Живота е гаден! Кой каза, че трябва да е хубав? Това не е честно. Разбира се, че не е честно. Ти живял ли си на земята въобще? Погледни човекът и му кажи, такива неща се случват. Въпросът не е дали ти ще се разделиш с някой, който обичаш. Това не е въпрос. Това е гарантирано. Или ти ще се издъниш, или той ще се издъни, или един от вас ще умре. Дори когато ги бракосъчетаваме, Краси, им казваме, докато смъртта ще пукнеш накрая и пак ще се разделите. Добре, няма да пукнеш, ще ритнеш към банката с финес. Whatever. Ще мреш, няма да си жив, ще тиеш на небето си. Край. Човека до теб, който напляска, го е шубе да умре. Той ще ходи сега на сеанс със светена вода, да не му се сбъдне това. Приел го е като клетва. Ботинчакът му кажи, такива неща се случват. Случват се, бе, човек, случват се такива неща. Ботин го, кажи му, случва се.
Сега усмихни му се и кажи, ако не ти се е случвало, нека ти пророкувам. Ще ти се случи. Ще ти се случи случка. Ръкопляскай, ако вярваш, ще се случи. И сега някой на последния ред не пляска, защото не иска, никой нормален човек не иска да се раздели с някой, който смята за ценен. С някой, който обича, някой, който харесва. С някой, с който имат. Готови ли сте за хубавата дума, която ще ви накара да се разстроите още малко? История. Ако ние споделяме толкова много история, и аз смятам, че най-хубите неща в живота ми са се случили в историята, това е проблем на майндсет. Начин на мислене на български. Мислене, което казва, най-големите ми успехи станаха, вече се случиха. Аз ги виждам в огледалото за задно виждане. И сега, ако той човек си тръгна от живота ми, или аз се разделя, или остана сам, какво ще стане с бъдещето ми? И това не е в моята проповед днес. Но Бог ме е изпратил да кажа на някой в църква пробуждане, под звука на моя глас, в YouTube, Facebook, Instagram, социалните мрежи, където ме гледаш, TV+, нека ти кажа нещо. Бог има бъдеще за теб. Той има невероятно добро бъдеще за теб. Той има страхотен план за теб. И всъщност хората, които трябва да пуснеш, са котвите, които те държат в историята. Има си причина предното стъкло на автомобила ти да бъде по-голямо от огледалото за задно виждане. И причината е, че Бог иска да се движиш напред. О, ако вярваш! Имам нужда от 4 човека, които го усещат. Имам нужда от 4 човека, които всъщност го вярват. Имам нужда от 5 човека, които пляскат и казват, аз му вярвам на този проповедник. Бог има бъдеще за мен! Кажи, трябва да се разделим? Понякога, кажи, се случват такива неща. И трябва да се разделим, за да се съберем. И какво правиш? Чувствам те. Какво правиш? Когато хора, с които си градил живота ти, започват да си тръгват от живота ти или да умират. Случват се такива неща. Аз съм на страната на Павел. Знам, че преди малко ви проповядвах да не вземаме страни, ама ето, и аз съм човек. И винаги чета тази история и виждам страната на Павел. Знаете ли защо разбирам, че Павел е в правилната посока? Защото Варнава излиза от страниците на Новия Завет и Библията с това действие. А Павел се превръща в човека, който е написал 1/3 от Новия Завет. Знам, че го проповядвах от едната страна, но нека да включа от другата страна, за да хванем всички страни, които са в тази стая. Внимавай да не прецакаш нещо, с което Бог те е благословил. Внимавай да не прецакаш взаимоотношение, което Бог ти е подарил, защото има определени хора, които Бог изпраща в живота ти, които идват в живота ти. Готови ли сте да ви кажа болка? Един път, два пъти, 3 пъти в живота ти. И няма повече такива. Павел не се ражда всеки ден. Жена ти не можеш да смениш просто с друга. Тук не говорим за раздяла, която е, има мнение, не ми харесва. Не говорим за раздяла, която идва от повърхностни проблеми. Говорим за раздяла, която идва от ценностни проблеми. Всъщност това, което апостол Павел казва на Варнава е, аз няма да жертвам моята съдба и призив само за да останеш в живота ми. И внимавайте с хора от време на време, които се появяват, които искат да жертвате цялата си съдба и призив само за да останат в живота ви. Той каза, аз няма да жертвам служението, аз няма да жертвам моята съдба и призив. И той каза, виж, може би ти не си разбрал този урок, Варнава, но аз съм разбрал урока, че от време на време трябва да се разделяме с хора. И аз съм се разделил с Марк.
Аз се разделих с Марк не защото го мразя, не защото не го харесвам, не защото имам лоши отношения към него. Ние с Марк се разделихме, защото помниш последния път, когато проповядвахме в Памфилия? Ние проповядвахме в Памфилия и той трябваше да дойде с нас. Той имаше сесия. Той беше, трябваше да ни помогне. Той беше обещал, че ще бъде там. И когато ние пристигнахме и му звъним и той не вдига. Хайде, говорете ми малко. Ние го търсиме. Той не може да бъде намерен. Той ни е направил обещание и не го е спазил. И сега аз няма да правя едни и същи. Днес от тази проповед, знаеш ли какво Бог ще направи в живота ти? Ще спреш да правиш едни и същи грешки. Защото ако живота ти изглежда като реплей, всяка година и следваща, просто като повторение на предишната, това е защото повтаряш едни и същи действия. Късаш с Мишо и се появява Иван. Но Иван е същия като Мишо. Хайде, говорете ми сега. Срещали ли сте някоя сестра, която е сменила примерно 7 партньора и всеки следващ е същия като предишния? Само името се е сменило. Запознавате, казва пастор Максим, здравей, това е новия ми партньор. Ага, Иван. Окей, ме той Иван същия като Георги, бе. Малко по-висок или малко по-нисък, малко по-грозен или малко по-хубав. Но е същия като вид човек. Типа хора, които са те довели до тук, няма да те заведат до там. В процеса ще има смяна на вида хора, които ще дойдат в живота ти. Знаеш ли какви хора ще се появат? По-жертво готовни. По-радикални. С по-висок стандарт, чуй сега, към себе си и към тебе. Те няма да те толерират в мизерията ти. Те ще те издигнат от мизерията ти. Те няма да те съжаляват. Те ще ти помогнат. Аз проповядвам за истински приятели. Ако имам такива приятели, трябва да я ръкопляскаш по-силно. Виж сега какво става. Ето какво правиш, когато попаднеш в такава ситуация. Номер едно, готови ли сте? Раздели се. Раздели се означава, не се опитвай да медигираш това взаимоотношение по такъв начин, че сега вместо се чуваме всеки ден, ще се чуваме 3 пъти в седмица само. Не дей да си вземаш хора от твоето минало на гърба и да се опитваш да ги занесеш в твоето бъдеще. Най-малкото, защото не искат. Ако те искат, те ще ходят до тебе и тогава няма да има нужда през цялото време да ги молиш и да ги навиваш. Но ако ти трябва да го вземеш на гърба ти и да го носиш, мисля, че го илюстрирах това миналата неделя, обаче венче лаза малко. Тренирал ли си тази седмица? А? Да? Не? Ела, ела, сега ще тренираш. Нека ръкопляскаме на Венци. Ето тук си. Хай, аз се качи горе. Най-готиният от целия моментум, Ивелин, можеш ли да дойдеш и ти също? Вижте само. Вижте прическата, вижте брадата, вижте ризата, вижте маратонките, вижте стила. Ръкопляскайте за Ивелин Тонг. Сега. Няма да лягаш спокойно. Единия, между другото, е заед. Много заед. В смисъл, жена му ще ви убие, ако го погледнете. Говоря за Венци. А другия е свободен. И след обед имаме моментум в City Stage. И той ще бъде там. И всяка една от вас, която е нова в църква пробуждане, той може да ви насочи как да израснете във вярата. Минута за реклама. Сега, Венци тренира сериозно по принцип. Сега наскоро не е тренирал, затова го викнах. Но Венци, можеш ли да го вдигнеш? Я на гръб да видиме как ще стане. Я, яхни го. Всичко е възможно. Сега, Венци, след малко ще започнете да виждате резултатите на неговото приятелство с този човек. Ще стане потен, стресиран.
червен. Живота му ще се промени. Да, вече го си. Фактът, че мога да те вдигна и да ти помогна, когато си долу, не означава, че ще нося цял живот. Мога да те пренеса от тук до там, мога да ти помогна за един период, но ако ти не искаш да се научиш да ходиш, рано или късно аз ще трябва да те пусна. И ако не искам да те пусна, готови ли си за проблема? Ще те изпусна. Ако не искам да те пусна, идва момента, в който просто... Погледни човек от теб, кажи, не мога да нося трупове на гърба си. Нека Бог да те възкреси от мъртвите и да ходим заедно. Ръкопляскай, ако вярваш. Come on. Кажи, разделям се. Пусни го, пусни го, пусни го. Как се чувстваш? Вече беше на ръба. Аз те накарах да го пуснеш, защото после пак трябва да свириш и ме е жал за тебе, не за друго. Нека им ръкопляскаме, докато сядат. Има 4 вида, с които искаш да се разделиш. Готови ли сте? Номер 1 са едни от любимите ми. Любимите, с които се разделям. Имам и такава класация. Това е човека в живота ти, който аз го наричам жертва. Познаете ли такива жертви? Стана шумно изведнъж църквата. Съживихме се. Много жертви, бе. Много интересно с жертвата, защото човека, който има синдром на жертвата, обичайно прикрива този синдром с комплекса на спасителя. Това е твоята приятелка, която се си намира мъже, които я пребиват от бой, защото тя ще ги промени. Тя го вижда, че той е не боцкан, ами преливащ от химия. Тя вижда как той се държи с всички околни. Тя е чувала историята на бившото богадже. Но въпреки това, тя си казва, не, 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 аз ще го спаса. Стана тихо в тая конгрешанска катедрала. Аз ще го промена. Знаете ли защо? Защото обичайното за жертвата е да се чувства отхвърлена. И понеже се чувства отхвърлена и недостойна и не смята, че може да намери по-добър човек, от фалшива лоялност. Стана тихо в тая католическа катедрала. Фалшива, кажи фалшива, лоялност, кажи лоялност. Ще ви е трудно да се запознаете с по-лоялен човек от мен. Нека да ви кажа нещо. Има разлика между истинска лоялност и фалшива лоялност. Фалшива лоялност е токсична лоялност. Фалшива лоялност е това, което те кара да стоиш в взаимоотношения, които те убиват и убиват човека до теб. Следващия архетип, прототип, както искате си го запишете, е хищника. Имаме ли хищници тук? Не, разбира се. Дамата, която каза не, тя е хищник. Хищника винаги казва, че той не е хищник. Той се представя като пазител. Той иска да те пази. Той те пази от другите ти приятели. Той те пази да не бъдеш наранен. Хищника е мащехата майка на Рапунцел. Която и казва, света е опасен, ще те убият и затова те слагаме в тази висока кула, за да стоиш тук. Защото докато ти си мой, само аз мога да те ползвам. Докато ти си само моя, само аз мога да ти звъна. Само с мен се срещаш, само с мен говориш. Само аз съм ти приятел. Други приятели нямаш. Внимавай, това е хищник. Това е пазител, който се прави на пазител, всъщност иска да те изяде. Това е човек, който работи с контрол и манипулация. Хищник. Бутни човек, който му кажи, раздели се с жертвите. Кажи му, раздели се с хищниците. Готови ли са за още един тип? Само 4 се извършвам. В смисъл, още 2 ми остават. Аз го наричам предател.
Някой въздиша, вика, леле, много такива имам. Знаеш ли как да разпознаеш предателя? Предателя винаги е ласкателя. Той винаги ти казва колко си добър, колко си велик. Ти си най-великия. Истинските ти приятели те хвалят, ама от време на време те... Казват ти, обичам те, ама... Истинските ти приятели от време на време, както ти правят така, правят така. Така че стегни се, вземи се в ръце. Това не си ти, ти не си такъв човек. Я излиза от тази дупка, я излиза от тази мършава връзка, я се издигни нагоре, аз вярвам в теб. Не дай да стоиш там долу. Причината да си заобиколен с предатели е, че обичаш ласкателството. И докато обичаш хората да те ласкаят, живот ти винаги ще е пълен с предатели, защото ласкателя винаги е предателя. И знаете ли какво друго винаги е предателя? Предателя винаги е в нужда. Той е най-нуждаещия си твой приятел, дето винаги се нуждае от нещо. Той ти казва, браво, много се радвам, че ти се справиш толкова добре. Ние... Смисъл, не ти казвам сега да ми дадеш пари назаем, просто знае, че в момента нямаме никаква храна пак. И това може да се случи един път и разбираш, че ти ще бъдеш добър приятел, и втори път и разбираш, че ще бъдеш добър приятел, и трети път и разбираш, че ще бъдеш добър приятел, но в един момент трябва да стигнеш до момент, в който тея нуждаещи се хора в твоя живот да ги погледнеш и да им кажеш, знаеш какво, аз нямам проблем да ти помогна, проблема е, че ти явно не искаш да си помогнеш. Аз нямам проблем да ти дам. Проблема е, че ти не искаш да си дадеш зор на тебе. Стана тихо в тая католическа катакомба. Аз нямам проблем да ти подам ръка, ама проблема е да те нося през целия си живот. Чуй ме много добре. Ласкателя винаги е нуждаещ се и винаги е фамилярен. И винаги ти забива нож в гърба. Така ли е? Говорете ми. Имам ли хора, които имат опит в живота и могат да кажат тая проповед, абсолютната истина, която той човек ми проповядва, ако ръкопляскаш, ръкопляскаш, като че ти си един от тях. Кажи, ласкателя е предателя и номер 4. Готови ли сте за номер 4? Колко сте, с колко такива ще трябва да се разделите? Страхливец. Страхливи приятели. Много е кофти да има страхливи приятели. Защото и рано или късно ще дойде... Ще дойде нещо в живота ти, което ще изисква смелост. Ще дойде нещо в живота ти, което ще изисква някой да може да влезне в болницата, да види кръв и да не припадне. Проблема с страхливите не е, че идват и припадат, защото има хора, които припадат и не са страхливи. Например, Георги Григоров. Георги си знаеше, че тази проповед идва сега към него. Той не е от страхливите по принцип, но има абсолютно някакъв проблем с кръвта. Един ден вкъщи малко се поряза и му потече малко кръв. Жена му каза, моля да седни. Той казва, не, не, окей съм. Тя казва, ще припадне, ще припадне. Вижте го, ще припадне. Беше станал по-бял от Библията. Човека няма толеранс към кръв, нали? Като види кръв и добре, че не е хирург или нещо такова. Не говориме за хора, които имат оплаха или хора, които имат слабост, защото нека да ви кажа нещо за хората и за вас самите, което може би не сте осъзнали от този момент. Всички имаме слабости. Всички имаме страхове. Всички имаме проблеми и ограничения. Въпросът със страхливеца е, че той е страхливец, защото има е такива думи и е такива дела. Страхливец е човека на големите обещания. Той е човека на ще направим това, ще направим другото, ще направим петото, ще направим шестото, ще направим всичко това. Да бе, всичко е шест. И когато дойде момента да се случи, чуйте ме, страхливеца се прави на насърчител, но винаги отстъпва. Защото той е много думи, кажи много думи, и малко дела, кажи малко дела. Сега погледни човека до тебе и му кажи така. Не ги слушай, какво ти казват, а ги гледай, какво ти правят. Ръкопляскай, ако ще го направиш. Хайде! Кажи, разделям се
И гледайте сега колко ми е любимо втората част на тази проповед. Готови ли сте? Разделям се, номер две. Осамотявам се. Знаеш ли защо е важно, когато минеш през някакъв брейкъп, без значение дали е романтична връзка, приятелство, някой твой близък е починал, минаваш през някаква травма, в която е тежка раздяла. Знаеш ли защо е важно да останеш сам? Защото ако не останеш сам, не можеш да оздравееш и не можеш да се осъзнаеш. И трите са с О, за да запомните, защото иначе е сложно. Кажи, осамотявам се, за да оздравея. Виждали сте тези хора, които току-що са скъсали с някой и сега бързо се изведнъж гледаш и имат сватба, каната на сватба? Аз съм виждал това много пъти в живота, как някой е в дълга връзка, изведнъж по една или друга причина се разделят и нямам проблем да се разделиш. Очевидно, проповедта ми се казва, раздели се, за да се събереш. Но проблема, когато се разделиш и се хвърлиш от едното в следващото, без да се усамотиш, е, че ти все още не си се... Почвате да хващате. Още не си се осъзнал и когато не си се осъзнал, ти не си какво? Оздравял. Още си счупен, ти отиеш на състезанието, ще тичаш, ще печелиш медала. Няма как да стане. Ако си счупен, просто трябва да спреш. Ако си порязан, трябва да си сложиш малко мехлем, да се превържеш и е нормално да спреш, и е нормално да останеш на място, където си, за да се осъзнаеш и да си зададеш някои важни въпроси, които ще ти помогнат живота ти да не бъде като филм на повторение. Пак и пак и пак и пак. Старата песен на нов глас, старата връзка с ново лице, старото гадже с ново име. Хайде, говорете ми! Трябва да се осъзнаеш и трябва да си кажеш... Първо, от тези четиримата, с които трябва да се разделя, кой съм аз? О, стана тихо в тая катакомба. Кажи, кой съм аз? О, не, аз не съм от никой. Аз съм от добрите приятели. Добрите приятели са хората, които са се научили, които са се осъзнали, които са оздравели и са си казали, аз имам тенденция да бъда контролиращ. И затова трябва да бъда внимателен. Добрите приятели не са хора без проблем, а са хора, които са осъзнали своя проблем и работят по своето постоянно подобрение. Ако знаеш, че ти имаш синдрома на жертвата, нека ти кажа нещо. В каквото и взаимоотношение да се впуснеш, докато ти не повярваш, че си повече от жертва, живота ти ще повтаря едно и също. Отново и отново същите взаимоотношения, същите проблеми, същите истории, същите предателства. Защо? Защото преди да се разделиш с някой, трябва да се разделиш с нещо, което е в собствената ти душа. Знаех, че не очакваш тази проповед да се завърти по този начин, но ти трябва да се разделиш, за да се събереш. О, аз се опитвам да проповядвам на някой днес. Казах, че ти трябва да се разделиш, за да се събереш. Трябва да се разделиш. Дори с това чувство на вина, което усещаш в момента. Трябва да можеш да си зададеш въпроса. Окей, къде сгреших аз? Ако отговорът ти е никъде, значи ти си основният проблем. Защото в което и да е взаимоотношение, има винаги повече от две страни. Нали така? Не може само единия да е виновен. Той е хищник, а ти какво си? Ти си жертва. Той е ласкател, а ти какво си? Ти си предател. Всички ние имаме в себе си проблем
И когато ние проповядваме Библията, е много важно да не я преподаваме като хора на вяра, да не я живееме както я живеят хората в света на личностното развитие и мотивацията. Те вярват в промяна, която е по-скоро отвън навътре, нали? Някой да ме мотивира, да си променя средата, някой да ми поправи живота, да спра да имам около себе си десерти, за да не ям десерт, нали? Да спра да хода на море, за да спра да гледам мачките, нали? Просто да си променя всичко около мен, за да мога и аз да се променя. Фундаменталната разлика между духовния растеж и личностното развитие, това са две различни области на развитие, е, че единия процес е основно отвън навътре, а другия процес е отвътре навън. Исус каза, ако те съблазнява окото ти. Той не каза, ако видиш някаква хиперяка мацка и тя те съблазни. Хайде, говорете ми. Не. Той каза, ако те съблазнява ръката ти, ако искаш нещо да вземеш, тук ли сте хора? Проблема не е, че някой си е оставил парите. Проблема не е, че някой си е забравил рестото. Проблема не е, че сервитьорката ти е върнала повече пари, отколкото си и дал. Проблема не е в средата ти, проблема е в душата ти. И затова ти трябва да се разделиш със собствените си тенденции да си жалък. Със собствените тенденции да се самосъжаляваш, със собствените ти тенденции да се опитваш да бъдеш в контрол на всичко и всеки, за да се чувстваш сигурен, защото не вярваш, че заслужаваш живота, в който си се чувстваш като измамник в собственото си тяло. Трябва да се отървеш от собствените си тенденции да бъдеш хищник, да бъдеш жертва, да бъдеш предател или да бъдеш страхливец. И когато ти се разделиш с тези тенденции в теб, Бог ще ти изпрати хора, които са се справили със своите слабости и вие ще можете да постигнете нещо изумително заедно. Имам ли 5 човека в църква пробуждане, които разбират това, което проповядвам? Аз проповядвам, че започва с теб. Аз проповядвам, че започва с теб. Не започва с правителството, не започва с жена ти, не започва с комшията ти, не започва с шефа ти, не започва с промяната на заплатата ти, започва с собствената ти душа. И тук не говорим за вина. Хората, които имат синдром на жертвата, винаги почват да се обвиняват. Аз съм виновна. Може би аз никога няма да срещна някой, който му обича. Ето, вече остарях, станах на 28 години. Стара мома, никой няма да ме вземе. Да си зададеш въпроса къде сгреших, е въпрос не на вина, а на отговорност. Отговорност за това, кого съм допуснал в живота си? Говорих с един бизнесмен, на който бях коуч. Ще разберете, що бях. И седяхме там и той ми казва, о, заобиколен съм от предатели, тая асистентката ми не си върши работа добре, той ме предаде, другия е такъв, не мога си намеря шофьор, той е предател, той ми беше приятел, той ме предаде, другия ме предаде. И аз го питах, знаеш ли кое е общото между всички тия хора? И той ме погледна като някой от вас в момента, като MacBook Loading иконката, върти се нещо в очите ви, теле в железница, казваме на български, е така. Той каза, всички са предатели. Аз казах, не, общото във всички тия взаимоотношения си ти. Ти си общия знаменател. Какво в теб търси предатели? Какво в теб има нужда от хищника? Какво ти дава? С какво ти помага? Хайде, хора. Задай си въпроса. Каква е моята отговорност. Не се вини, всички правим грешки. Погледни човекът му, кажи, случват се такива неща. Кажи му, и такива неща се случват. Дъщеря ми, бяхме до морето миналия месец или началото на този месец. Така и не разбрахме от какво се разстрои, натрови, не знам, изяде ли нещо, вода от басейн липи, какво се случи. И седиме в този наш любим ресторант. Тя седи в скута ми, защото не се чувства добре.
Сказвам, тати, хайде хъпни нещо, моля те. Ти казва, не. Разбирате ли, тя практикува моята проповед. Така, остави ме. Сказвам, моля те, бе, тати, малко хляб, нищо не си ял цял ден. Не. И аз я погледнах и влезнах в синдрома на пазителя. Казах, тати, моля те, заради мен. Манипулейшън, Всички го правим. Що? Щото си мислиме, че ние знаем какво е по-добро за другия човек. Ние не сме злодеите, ние не сме мащехата на Рапунцел, ние сме майката и бащата на Рапунцел. Ние искаме да защитиме също от лошия свят. И това не е в моята проповед, но като родител, ако се опитваш да предпазиш децата ти твърде много от злото, те няма да знаят, че има зло, от което да се пазят сами. И рано или късно ти няма да можеш да ги опазиш и тогава ще стане много зле. Сказах, тати, заради мен. И тя вече, какво да кажа, тя ме обича толкова много. И аз взимам една малка хапка и ще слагам в устата. Сложиха в устата и тя направи... Аз разбрах какво се случи. Бях с бял панталон, тя беше с бяла рокля, всичко беше в бяло. Беше яла червена диня преди това. Светкавично се дръпнах назад, я сложих между краката си и сложих ръката на чоти. Само както един родител с опит може да прави. Е? Сервитьорите ме питаха, как не се нацапа после? Излезна фонтан. Се погалих, казах, тати, прости ми, добре ли си, целунах я, прости ми, че те накарах да го изядеш. Тя ме погледне, знаете ли какво ми каза? Случва се, тати. Случват се такива неща. Духа на Бог се движи на това място. И изцелява хора от случки. Изцелява хора от болки. Изцелява хора от неща в душата ти, които дори не си знал, че са там. И сега сълзите ти тръгват. Не ги спирай, просто пусни реката. Позволи си да бъдеш изчистен. Позволи си да бъдеш оздравен. Позволи си да бъдеш изцелен. Върнава тръгва бързо. Той дори няма време да мисли. Той си взима Марк и си тръгва, а Библията казва, Павел остана. И изчака, Библията казва, да бъде препоръчан от братята. Той чакаше приятелите му да кажат, сега вече си готов, сега вече си добре, сега можеш да се впуснеш в следващото мисионерско пътуване. Нека ти кажа нещо. Най-важното нещо в твоя живот, знаеш ли кое е? Бях с един млад предприемач, тренирахме във фитнеса. Той дойде при мен и казва, хей, аз те познавам, бил съм отдавна на твоите събитие. Казах, супер. Не е случайно, че ме виждаш днес. Казва, да. Казвам, аз по принцип не идвам в този фитнес. Казва, наистина. Казвам, да, дошъл съм заради теб. Той ме погледна така. Дошъл съм, за да ти кажа, че Бог все още има план за теб. Не си спал добре, чувствах се изморен, минал си през месомелачка. Той ме гледа и вика, личи ли ми? Казвам, Бог знае. Го хванах и му казах, знаеш кое е най-важното нещо в бизнеса? Защото тия млади момчета, тях ги интересуват само пари и бизнес. Не можеш по друг начин да ми го преподадеш. Той казва, продукта. Викам, близо си, прой пак.
маркетинг. Викам, близо си, пробвай пак. Енергията. Викам, още по-близо си. Моята енергия. Викам, о, горещо е. Викам, пробвай супер кратка дума. И той, мен, аз. И аз викам, точно ти, бе. Ти си най-важното нещо в твоя живот. Ти си най-важното нещо в твоя бизнес. Ти си най-важното нещо в твоето семейство. О, come on, позволи си да пляскаш един път за себе си. Позволи си да си дадеш тая чест, че ти си важен. Come on. Ти си важен. Аз казах, че ти си важна. Аз казах, че ти си важна. Аз казах, че през каквото и да си минала, ти си важна. Не дай да се подценяваш. Осъзнай се. Ще ми дадеш ли една 100 долара в банкнота, пастор Теди, от портфела ми? Това не беше в моята проповед, но това ще е финала. Бутни човек от теб му кажи, раздели се, осамоти се, за да се осъзнаеш и да оздравееш. Да разбереш, кажи му, кои тенденции имаш? Къде си сгрешил? Погледни го в очите сега, ама искам да го погледнеш, се носи Максим Асенов. Хвани го за ръката и му кажи, и да простиш на себе си. Виж се как проповядваш като Максим Асенов. Извикай малко, ако ти си човек, който ще мине на следващото ниво. Ръкопляскай малко, ако ти си човек, който усеща това, което комуникирам днес. Кажи, разделям се, осамочавам се и гледайте се най-откачената част от тази проповед. Забавям се. Забавям се, защото много бързам и когато бързам, правя грешки. Максим, осъзнах го в живота, че когато бързам, правя грешки. Максим, на кой говориш? На Максим. Осъзнах се и се осъмотих и си казах, Максим, правиш много грешки. Спрямо себе си основно. Знаеш ли защо, Максим? Защото много бързаш. Я се забави малко. И Максим ми отговори. Сега, вие казвате, ти си шизофреник. Не, ти си шизофреник, ако не си говориш сам. Всеки нормален човек си говори сам. Шизофренията не е в диалога. Шизофренията е в за какво си говориш. Някой казва, ще го заколям, ще се заколям, ще се хвърля от тук, еми. Ти си луд. Някой казва, ще се оправя, ще се дигна, всичко ще се нареди. Ти си мотиватор. Леса го стана. Максим, забави се, защото когато бързаш, правиш грешки. Максим казва, не, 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 ние сме от тези, които плуват срещу течение. Нека да ви кажа нещо. Спрете да повтаряте тъпи мантри, които не са в Библията. Ще ви спести много време. Ли? Ние сме винаги, ние плуваме срещу течението. Знаете ли какво ми каза Господ? Да ви кажа ли? Що понякога чувам моя глас, понякога чувам и неговия глас. Получавам факсове, както казва на моя приятел. Телеграми. Знаете ли какво ми каза? Ето какво ми каза. Каза. Какъв е смисъла да плуваш срещу течението, ако посоката на твоята цел е посоката на течението? Въпросът не е дали плуваш срещу течението или не. Въпросът е на къде, умнико, си тръгнал. Някой казва, аз плувам срещу течението. Спри бе, спри бе. Ще се убиеш. Казах, Господи, цял живот посоката ми е срещу течението. И той казва, не, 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 не.
Много често ти си мислиш, че е срещу течението. Трябва да се оставиш на течението на Святия Дух. Трябва да легнеш в водата на Бог. Трябва да легнеш в реката на Бог и да позволиш Неговото течение. С Неговото темп. Неговото течение, с Неговото темп. Кажи, бързам. Баба ми така казваше. Боже, благодаря ти за баба ми. Милка. Сладка като шоколада. Сине, бързай бавно. Който бързо ходи, бавно стига. Отнеми години да осъзнае това, което ми казва. Като някой от вас бързате за някаква среща, излизате от вас, блъскате се в някой и не отидете на среща. Е, браво! Нали бързаш? Взаимоотношенията са маратона, не спринт. Живота е маратона, не спринт. Въпрос на управляване на енергията е. Хайде. Въпрос на управляване на енергията е. Въпрос на управляване на енергията. Въпрос на управляване на енергията. Въпрос на управляване на енергията. И докато проповядвах, знаеш ли какво ми каза Господа ти кажа? Че ти си като тази 100 доларова банкнота. Кой би искал 100 долара? 100 лева, благодаря ти. Аз какво казах? Долар ли казах? Това са 100 лева, благодаря. Зелено е, но е лев. Наистина е лев. Не, защото имам и долари, и евро, всичко. Понякога не знам. Сега, виж тя колко е бърза. Тя дойде, защо дойде? Защото аз задавах въпрос, кой иска тази 100 доларова банкнота? На нея не и пука, че казах долара, не лев. Не и пука дали е зелено, бембено, червено. Тя иска тия 100 лева, нали? Остани тук. Всеки, кой от вас би искал 100 лева? Сега, другите, които не дигат ръка, лъжат в църкваш. Проблем е. Колко от вас искат тия 100 лева? Другите, които не искате, аз съм в лоето на излизане, може да ми дадете вашите, като не ги искате. Ще ги събирам. Аз ще се справя. Виж ли? Бог ми каза да ти кажа, ти си като тази 100 лева банкнота. Всеки я иска. Не всеки е работил, за да я получи. И когато минаваш през различни взаимоотношения, е брутално, защото има някои взаимоотношения, в които се чувстваш, като че някой ти се изплюл на доверието. Така ли е, говорете ми? Е така. Ма наистина е плюнча. Някой казва това са святи плюнки. Амин. Някой ти се е изплюл, нали? Някой те е предал. Някой те е взел и те е смачкал, е така. Някой от тия контролиращите. Понеже не си бързала да се осамотиш, да се разделиш, да се забавиш, както пастора проповядва, отиваш от Мишо в Жоро и Жоро казва, о, ма ти си смачкана, ма. И аз ще те мачкам. Ще контролирам. Ще изневерявам. Ти някак си бегаш от него, нали? Тръгваш си от него. Но не си оставаш време да се разделиш. Не си оставаш време да се осамотиш, да се осъзнаеш, да си зададеш правилните въпроси и отиваш от Иван, нали, първо си при Мишо, после си при Иван, после отиваш при Митко и Митко те хващай. Някой казва, не го прави това за 100 лева, спокойно. Това си ти, бе, ти си скъсан. Ти си плют, ти си мачкан, ти си хвърлен, ти си стъпван по този начин. И днес Бог ме е изпратил да проповявам в църква пробуждане. И да ти кажа, че можеш да си смачкан, можеш да си наплют, можеш да си изоставен. Може да си скъсан. Може да си била мачкана. Но не си изгубил твоята стойност. Бог ме изпрати да кажа на някой под звука на моя глас, че
че ти не си изгубил своята стойност. Извикай, ако това си ти. Може да се абонирате за нашия YouTube канал чрез бутона Subscribe и натиснете камбанката, за да получавате известия. Също така, ако Църква Пробуждане е благословение за вас, може да ни подкрепите финансово чрез бутона Дари. Благодарим ви!